Лесно е с мъдрост да оправдаеш правото да бъде отрана кожата на човека, с заплаха от смърт да приеме твоята истина, както сториха в лаврата с отец Лука. Кой бог не е жесток и нали не с нам, а с имени твоемо корим себеподобните си? Но що би било, ако мъртвите съдеха за делата ни? С какво друго можеш да ме утешиш, велики пастирю? Нали години по-късно утешава злочестия български народ с царството небесно? Ти беше унизен от любовта си към горния Ерусалим, защото всяка любов води мъжа към унижение, понеже подчинява волята му на това, което обича. Като уверяваше търновските граждани, че мощите на твоята небесна годеница, света Петка, на свети Иван Рилски и на другите светци са непобедими и агарянците никога не ще преминат стените на престолната, не беше ли готов да се примириш с падането на града, щом вярваше, че всичко е Божа промисъл? Ти беше освоил способността да блаженстваш чрез въображението и това блаженство не изключваше и смъртта, която ти наричаше девица с нежни ръце. Ти поиска да превърнеш нещастието на своя народ в очистение, слабостта му пред завоевателя в сила и спасение чрез Светата Троица, на която го предаваше сега и вовеки. В ония страшни дни, когато разказах на Шеремет Бек що за човек си, той си смя и рече, че човек не може да види Едема, докато не влезе вътре. А ти вярваше, че си влязал приживе. Но ако беше видял Таворската, както я видях аз, не би ли те превзел духът на отрицанието, съмнението и търсенето? Нямаше ли да се разкаиваш, че изрече присъда срещу мене? Нямаше ли да си приличаме, наставниче? И кой кого би съдил тогава? Нима величието изисква отричане от земното, самооблащението за свобода чрез робство пред Вишния? Ти наричаше свое отечество рая, сътворен от живи камъни, чието художник и създател е Бог, и с млякото на благочестието поеше духа си. Но ако той рай е лъжливо блаженство, лъжа беше и ти, и аз ще имам право, ако река, на лъжа се крепи човешкото величие. Лъжа е спасението. На лъжа непобедима е поставена силата на човешка. Света на темата ни отведоха в тъмницата и там стояхме 5 дни, докато съборът привърши и с евреите. Научихме, че 2000 евреи били осъдени на смърт, обаче негово царство заменил присъдите с мъчение, а трети равин бил убит от народа с камъни. Понеже не знаех на какво ще бъда осъден, представях си, че ме посичат, мъчат на въже, с трион или ми слагат кърне с живи плъхове на корема и поставят жарава от корема. Ушите ми режат, езика и ръката, с която съм записвал креста. Съжалявах, дето не постъпих като поп Лазар, когато отведоха на покаяние в някакъв манастир. Ала здраво бе загнезден в мене лукавият да се гавреше. Не бой се, Теофиле, смъртта е прекрасното нищо, девица с нежни ръце. Виж, мъчението е лошо, но и то е до мига, в който ще загубиш свяст. И болката има край. Аз съм окачил над земята часовник да измерва болка и наслада за всичко живо. Истинското блаженство ще настане, когато моят часовник спре. Тогава тленното ще премине в нетленно. Вярваш ли? Тъй се гавреше дяволът и както седях в гнилата слама, прегорява в сърцето любовта към световното съкровище. Видях света без себе си и се примирих като агнец под ножа.
Така се разминавах с живота и отеха вече не дирех и страх голям няма. На петия ден в събота замлъкнаха чуковете, които сковаваха позорището на тържището. Оправи се времето, кротък покров се синна над кули и запчати стени. Камбани и крепала известиха свършека на утринни в черкви, параклиси и манастири. Мъглища опасваха хороводно янтра. А тя поплисква край тъмницата, шепне ми. Къде са водите, мили телата на бащите и деди? Тия води бяха сладки, пречни, сега са солени, морски. Някога и ти беше сладка вода, сега си горчива и отрова. Отмини, отмини в незнайното без разкаяние. И както жених чака стройниците да го поведат към дома на невестата, тъй чаках тъмничаря със стражата и се утешавах с стиховете, които някога бях съчинил в лаврата. Сред черната вселена Бог създаде нежната земя, но в нежността и дяволът вляже стокост във всяка сила, мрак в светлината, смърт във вечността. И окото на милосърдието Божие само до тук стигна. Не ни дадоха нито просеник, нито вода за обед. Затихна Търнов град под октомврийското слънце, преситен от съд на теретици, препълнен с пришълци, докле заби патриаршеската, след нея клепалата и камбани на черкви и манастири. Раздвижи се градът с глъч и тропот като на празник. Пристигна тъмничаря с помощниците си, свали вретището, навлече ми червена дреха от коноп, свързаха отзад ръцете ми с здраво въже. Събраха ни шестима осъдени. Босота, поп Стефан, Теодосий Калеко, аз и двама евреи. Поведоха ни със силна стража и още от вратата на тъмницата заприпкаха хлапета. Викат: «Карат ги, идват!» Народът се притиснал, стари и млади, жени, деца, монаси, ратаи, болярски люди от близките крепости, на чардаци и прозорци, по покриви, по дървета, по огради се накачили. Простолюдето от Девинград заело брега край трапезица, като парцеливо стадо, дошло на водопой. Плъскат се, ругаят и се бият, някои възкачили деца на рамената си. Царска стража с мъждраци не пуща никого да се приближи до позорището. То стърчи 3 метра с прясно отядани дъски и гради, опасено с въжета като кораб. Върху крепостни стени и кули почерняло от войници и народ, по царския път се струпали царски слуги, както когато въже играчи и фокусници показват изкуството си. А срещу позорището към тържището шатра, подигната на стълбове, окичена със знаменца и губери, за царя и велможите. Навърха и син прапорец с чер двуглав орел, в нея сам цар Иван Александър с венценосния си син седи, зад него болярството блести със злато украса, пурпур и свила. Поразиха ме човешките очи. Не бях виждал толкова очи в мене и що изразяват в такива часове. Жестоко любопитство, смут и страх, като че всеки от тия люди беше се изправил над пропаст, която го теглише да скочи в нея. Бяха обядвали с молитви и кръст, а очите им искаха мъки и смърт, да не узнаят тайната, заради която човекът към самоунищожение тегне. Като на сън мълвях в себе си: смъртта е прекрасното нищо, мъките са, то те загубиш свяст. Отмени без разкаяние, защото сам не знаеш къде си и къде ще отидеш. Вървях с бавни стъпки, та един от стражите ме мушна с дръжката на копието в гърба, да не изостава. Не ме гнетяха виковете, глупавите подигравки и дюдюканията, ами клепалата и камбаните, после тъпаните, които заудреха, когато приближихме стълбата на позорището. На върха й, като стопанин, чакаше татаринът палач
с двамата си помощници са сукали ръкави. Черна смола горе ври, мирисът им е замая при ушами. Млъкнаха за кратко тъпаните, Кастрофилаксът разгъна свитък, зачете кой на какво е осъден. Щом чух, че ще му отрежат език и ушите, Калеко, какъвто си беше същински сарацин, пожълтя като дюла, изплезе към царя, побелял език и се провикна: «Изяж го, Тарторе! Всички езици да отрежеш, мисълта не можеш спря! Проклет да си и царството ти трижда е проклето! Синове и внуци да изкупват греховете ти!» По знак на Кастрофилакса метнаха на шията му въже и го измъкнаха на позорището. Плачите го грабнаха и го повалиха. Да бяха свободни ръцете ми, щях да запуша уши, да не чуя оня страшен стон като мучене, що последва за края и грозния вик на тълпата. След него изкачиха босота, когато най-мразеха и цар, и боляри. Пак той, набит, с голяма глава се с разширени, горящи от омраза очи, изпсува царе и велможи и люто ги прокълна. Някой от тълпата извика: «Кириле, Кириле, не така! Приеми кръста, ти си свят за нас!» Биха го с камшик и като го лишиха от език, ослепиха го с нажежени сребърни парици, поставени на вилка, и му отрязаха ушите. Дойде ред и на поп Стефан. Строен мъж, рус, тъмнокож, твърд като камък, пък наглед кротък. С ясен глас извика: «Князе на сатаната, не се ли боите как ще се представя на оногова, който ви е поставил да съдите според неговите закони?» Запушиха устата му и не се чу нищо, освен последния му вик, който тъпаните не успяха да заглушат. Замириса на изгоряло месо. С нажежено желязо и смола изгаряха раните да спрат кръвта. Кръстеше се народът, жени повръщаха, разплакаха се деца, многогласа врява се носеше на Тасеновия град с кучи лай и крак на врани. Тъпаните блъскаха диво, ехото размяташе бунтежа между царев град и трапезица. Показаха тримата на тълпата, забулиха ги и отведоха някъде. Мой ред бе да си скача по стълбата. Знаех какво ме чака. На Евтимиевото застъпничество и на почита към покойния ми баща дължах лекото наказание. Ума и дума загубих, като видях окървавеният пот, отрязаните езици и уши, нажеженият жик, скорпионите и чух диханието на кожения мях в медния жаравник. Просветителю, наставниче светецо, ти и твоят учител Теодоси, как ще влезете сега в дома Господен да учите на милосърди? И ти, църковен притч, как ще отдаваш слава на Христа? Или отсъдено на човека да живее в поругание, понеже недостъпният мрак на богобидението изисква да се създават закони и с тях да се преследват всеки, който се опитва да надникне в този мрак? Изправи се татаринът насреща ми, огледа ме, засмя се и рече: «Харесват тебе жени, а мъже бягат от тебе? Вай, вай, шайтан и ангел! Цар не ставаш, поп не ставаш, бунтовник ставаш. Аз тебе друга хубост ще правя!» Грабно от жаравника за червения жик, хвана ме за брадата, пък пълномощникът му през рамената. Без полза е да описвам как ме обезобразиха. И Христа раснахме не само защото Неговото Слово изобличаваше, но и защото хубостта му обиждаше. И моята красота бе осъдена като дяволска, те я похулиха. Пръв родният ми баща я осъди. Колкото за татарина, опитан беше в занаята си, отбираше и от души. Наситил се на издевателство над плът,
единствен не се наслаждаваше на мъките, а на изкуството си, докато народът замираше в стаен ужас и ревеше като звяр. Много години от тогава, пастирю народен, и съдбата отново ни срещна в Търновград. Аз пак във вериги, роб на Шеремет Бек, ти, агарянски пленник, осъден на изгнание. И понеже в нашата кратка среща не можах да ти кажа всичко, пише го, дано тия редове стигнат до очите ти в онзи манастир, в който са решили да те заточат. А ти, брате, дето ме четеш, знай, 12-та нощ след падането на града, измолих от моя господар да се види с патриарха, когато през деня бяха извличали на крепостната стена, за да го посекат. За изказване ли е, що претеглих в Романия, където ме натириха, наставниче? И поп ставах, женен и преженвах, и рибар, и гадулар, песни тъкмях, по села и градища ги пях, и безвенчален брак встъпвах, и бягах от град в град. Свлякоха се изгорените меса от лицето ми, бялнаха се между брадата белезите, а десният мустак наполовина. Там жигът бе изгорил косъма и стъна. Мало и голямо се трупаше да ме гледа, смееше се, кога трябва и не трябва, и всеки в своята неволя се тешеше с моята мъка. На бунт учех народа, с образата, що бях натрупвал, смешки правех и людете веселях по пътища и тързища. И виждах как отроци и бащеници се освобождават от всякакъв страх и нови ереси тръгват из българската земя. Говореше се, че самият Господ се помирил с дявола, както Иван Александър със Саморада, че Богородица плачела, защото Исус бил хвърнен в ада за лъжа. Бог се отрекал от своя син и дяволът издигнал Мохамеда да свърши с този свят, нов, по-справедлив да сътворят. Тръгна народът да граби болярски манастирски имоти, а османлиите да грабят и заробят всички. Какво ли не видях през тия години? Заробени ли не видях, изгорени или на кол набити? Гарваните край пътищата тластееха от човешка плът. На ята се събираха черни орли, дремеха преситени по чукарите, сиви вълци бродеха сред бял ден из долната земя. А народът дигаше сватби. Всеки, който искаше женска челяд, бързаше да се освободи от нея. Свещениците забягнаха, калугарите се заключиха зад манастирските стени. Еретици обручаваха, кръщаваха и опяваха. И всеки разнасяше ерес със свое тълкование. Тук парици болярски имот разграбват, там братята им в ровски синчири оковават. В едно градище бой се води, в друго телци колят и се веселят, сватби правят, в трето агарянци моми гонят, глави режат и гораечи от плачове. Една след друга крепост минаваше в погански ръце. Било, че катепани и севасти склянаха да ги предават на амората заради облаги, било, че бидоха победени един по един. Мустафъзи се поселваха в градища, християни изгонваха из къщите и много народ отведоха варварите зад Босфора. Що потурчени султански роби плъзнаха на поселение, що дервиши се настаняваха в български светини. Някъде людите забягнаха в гори и планини, някъде стана за тях добро, понеже нямаше кой да събира многобройните царски и болярски данъци. А мнозина, лични и прости, отидоха при агарянците своите да грабят. И дали черната тъма в душата ми мина от този народ, или си я носих в кръвта, злото весели и мен обсе. За свирепа радост убивах по хората акинчии. Дошли да робят моми и невести, невидимо ги пробождах в суматохата с моя нож. Мъртви кога опявах, с Бога се подигравах, а човека окаймах. И се замислях над българския ум, дето кумири не признава, закон не тачи, със зло и добро хитрува,
и на жестоката земна правда рубува. Отделили сме небе от земя, истина от правда, на Господа гледаме като на детище, своеволничи всеки умува и свободията си почита повече от святия икон. От тая земна правда е отровена и моята душа, владико, както твоята от горния Иерусалим. Сами рушехме нашата скиния, а никой не виждаше, че подготвя ново робство чужди. Научих, че си отишъл с твой учител Теодосий в Цариград и там Теодосий бил миросен от Калист, преди да се представи. А след неговата смърт си продължил подвизите му в пещера край Търновград. Нова и сихатска обител си състал. И си рекох, прав беше отец Лука. Гърци са и на гръцкото безумие служат. От него погиба ромейското царство, погива и българското. Възневидяхте и ти отмина задълго с тъмното за мое ум минало. И вече не се питах, коя е причината за моите нещастия? Мен ли? Светоустроението ли? Или другаде? Как от най-доброто в душата ми произлезе най-лошото? От възвишеното най-окаяното? Един ден при Заник влязох в село от десетина колили. В крайното оплакваха мъртвец. Бях забурен да не ме посрещат людите със смях. Влязох в двора. Кучето ме залая. Показа се старец, клани ми се. Повели Божи човече, влез. Синът умря, наказа ми Господ. Мъртвецът, положен на удара, две дечица се сгушили в ъгъла като зверчета. Невестата отпуснала чумбер, плача. Старата седнала на патовата. Забягна в горната земя нашия духовник. Няма кой да кръщава, ни да опява, дума старецът. Попей на сина. Добре, рекох, но знайте, че съм анатемосен, нямам право. Кой ще те види, казва. Няма вече ни цар, ни патрика. Попей на сина, да не върколяса християнската душа. Погледнах усопшия. Млад мъж, сух, слаб, носът му се източил, устата котрено сине, изпружил боси нозе, скръстил ръце като два сухи клона и в тях тихната уварена лойна светица. Едва примихва и дими. Зачетох за упокойна молитва с гръмлив глас. Млъкнаха жените, кръстят се, пък аз сам не зная на какъв Господ се моля. И не щеше, свлече се черното покривало, откриши косаното ми лице. Скочиха жените, стъписа се стареца. Прокажен си, вика, махай се от къщата. Не съм прокажен, казвам, ами съм жигосан за еретичество. А по-голямото от децата, както ме гледаше оплашено, прихне. Първо съзря смешното ми лице с изкривения нос и уст. Засмя се и старецът, успокоиха се жените. Довърших молитвите и останах да нощувам в хижата. Що мръкна, вкараха пет овчици в кошарката, преградена с прът и вътре, старецът доведе крава. Жените стъкнаха огъня, похапнахме и налягахме да спим. Покойникът на одара, ние живите на патомата. Нощта душна, в гората подвикват улурици и пълен месец грее. Ножът, с който убиваха гарянците, боде хълбукът, под клепачите ми пожари. Юди, хора бият, нещо ме притиска до полуда. Премислях, що съм и що искат да бъда. И колкото по-живо си припомнях моя живот в лаврата, по-силно ме душеше бесът. На другия ден опях мъртвеца в селското гробище и потеглих към селото на Болярин, покорил се на амбурата. Красна есен беше, капят листа, топъл ветрец слъха от юг. Земята смълчана, пък аз като гонен дивеч, пътище избягвам, все из горите и по високото, да виждам издалече. Защото по него време, след битката при Марица, Аморат се разяри на Шишмана и даде воля на своите да прешкосват и си ревстват из българската земя, да наритаха за дрехи добитък и роби.
Фудури, черни и грозни, ала пъргави и бързи, на пързи коне идваха като буря и отминаваха като градушка. Запостяха ниви и лузя, глад плъзна по цялата долна земя. Много пъти се опитвах да мина планината, но жигосаното ми лице издаваше какъв съм, да българските стражи ме връщаха. Към Пладне излязох на едно пътче. Чух разговори по раззеленината се трева, разбрах, че наблизо има чешма. Що ме приближих, видях край нея насядали хора. Прострели месал, ядат. Дама гадолари, едно невръсно, болярски войници и мъж с укъсан клашник, сгънал колена и подпрял брадата си в тях. До него жена, едра, още силна, нагиздана като завенчило, но премяната, вехта, измачкана, личи, че от младените. Пих вода и без да свалям черното платно, наприсках лицето си да се разхладя, а по-старит от гадоларите каза: този човек е от духовниците, нека отсъди кой е прав, и ме покани да седна при тях. Павликени ли си, дума, или си от богомирите? Като отвърна, че съм бивш монах, рече: тогава знаеш за какъв грях, как наказват на онзи свят. А жената се усмихва и говори: той сега сме на пъклена мъка. Как ще първо да забравя и децата? По-обми съм мили от теб, мъжо. Гледай на жълте врен да не робувам или на поганец. Дано придумаш нашия болярин. Що има, рекох, добри хора? На каква мъка е тая невеста и защо е пременена? Продават я, казва гадоларят. Мъжът я продава и тя самата иска. Голям глад е в тяхното село и господарски данъци не платили. Питам ги, защо не са забягнали? Как щел, страх ги било от боляри. Къде ще вървиш от немоти и поганци? Децата ще измрат от глад, дума мъжът и очите му като на слепец. Болярските люде мълчат, скубят тревичка, пък жената все тъй се усмихва. Челото й властно, усмивката мила. Робия така и не ни е първица. Все то, дали ще робуваш на болярин или на търговец. Само на чужда вяра да не е. Отзели сме си ние с моя стопанин. От роса на слана премина нашето. Защо, казвам, жено, сама настояваш да те продават? Не милееш ли за децата си? Заслабнаха, отче, под духа се коремчета ти, на старци заприличаха. Петърчо ми е на 11 години, а Лазарчо на 9. За тях се продавам, Господа ми прости. Надеждата ми е в нашия болярин, при себе си да не остави. Аз съм работна, отче, но дано даде и малко просо, за жито не си го имаме и на ум. Не да те плаша, пиша тия редове, пустинолюбче. Ти видя по-лошо, за което няма слова, но да е ясно как дойде моето просветление. Наоколо тишина горска и мирисната права. Земята още топла, но стаена. Почива си от човешката мъка по нея. Чучучето на чешмата нарежда, като че детски плач лее. Умълчаха се гадоларите и страшниците. Мъжът, прихванал колена, клати се напред-назад. Невестата се усмихва. За децата си мисли, на нещо хубаво се надява. Попитах мъжа, колко е задължил на болярина. А че знам ли, в книгата пише, болярска работа. До жълтици е стигнало. Навлязох в дъбравата, опрях гръб по един дъб и се запитах: ти, дето търси Бога и тайната на двата свята, а сега като вълк ходиш, с всичко се глумиш и злобиш, можеш ли да се продадеш за доброто на някого? Имаш пари, дай ги на жената да се отърве от робство. Още когато царската стража ме подбра за изгнание, майка ми даде 6 жълтици и няколко гроша. Крия ги зашити в ризата за черни дни и щом напипах възела, ръката ми сякаш се опари. Започна дявола да ме склане да си мълча. Какво ще правиш без пари в тия зли времена? Човекът и плътта му са по-евтини от добитъка. С какво ще се откупиш, ако те заробят?
Млади сърби, бушнаци и българи по тържищата са по-много от овцете. А от друга страна ме срани. И аз се остави от тая работа. Нали сам знаеш, че беше лъжлив светец? Преди да хвърлиш расото, стан антихрист. Христа погреба. При Искариот се нареди. Стоя, опряно дъпа и слушам, че уния се приготвят да тръгват към полярското село. Гадоларите потръпват лаковете, песен ще изместорят, запев търсят. И потеглиха като на сватба, гадулките застъргаха, стари гадолар запя. Хвърлих клашника, смъкнах ризата и с ножа от прах възма с парите. Грошовете зеленясали от плута, но жълтиците светнаха. Застигнах уния по пътчето и викнах на жената. Ела, невесто, нещо трябва да ти кажа. Млъкнаха гадоларите и песента на стари. И жената дойде. Тръпнах я на страна, тикам парите в ръката и прави знаци да мълчи, шепнай. Откупи се и отбий колкото можеш от дълга, па купи храна за децата. Тя ме гледа втренчено, не вярва на очите си. Ала умна излезе, съобрази и скри възела в пазвата си. Цяла трепери и понича да ми целува ръцете. Мирна стой, уния да не видят. И никому не казвай, че могат да ти ги вземат болярските люди или гадоларите. И на мъжа си ни дума. Ами сега какво да правим, как да върна гадоларите? Върви, казвам, и като се изправиш пред онова куче болярина, попитай го колко му дължиш, па му речи, че ще се изплащаш. Робите са евтини. За теб и две жълтици няма да вземе на тържището. Тъй я наставих и аз тръгнах с тях към болярското село. Като го наближихме, седнах под една върба до някаква рекичка. Постата ми горчи, дяволът ме натиска, кори ме. Защо даде парите, глупако? Все ще те заробят и никой няма да те купи. Обезобразен си, ще те убият. Ало усещам. Олеква ми, надига се радост и обич към невестата. Размислих си и взех да разбирам, че не само за нея, за моя род български съм направил това, за него съм убивала гарянците и вече съм го възлюбил. Зачудих се, кога е станало то, как не съм го съзнавал. Нали Исуса Христа закопах, от майка, от баща и сестра се отчуждих, че Искариот дори себе си не може да обича. А ето че заобичал простия народ и го заобикнал без този, когато бе търсил между манастирските стени. Съдбата ни събра, наставниче, Търнов град, за чието разорение спомогнахме. Кой се подигра с нас, Търновско светило? Но чуй как стигнах до теб в оная юнска вечер и как те видях в човешката си безпомощност да служиш и на Бога, и на дявола.